Андриан Краев е при нас след, може да кажем, силното представяне на халфовата линия на Левски. Анди, твоя коментар обаче за срещата и колко съжалявате за пропуснатия шанс да се спечелите? Разбира се, че съжаляваме много. Тук в момента изцяло да заставам и всички трябва да ставим за Ивелин Попов, един от лидерите на отбора. Кой ли не от нашия отбор изпусна дуспа през този сезон, случва се на всеки. Така може би е казала съдбата. Съжаляваме и съм много. Просто мисля, че заслужавахме повече победа от отбора на ЦСКА. Това беше мнението на Елен Топозоков. Вие обаче усещате ли, че изпълнихте игровия план за срещата максимално? Да, мисля, че го изпълнихме. Стояхме в защита много добре. Даже аз лично не мога да сета за една ситуация на ЦСКА пред нашата врата. Само изритани топки и мисля, че справихме доста добре. Усещахте ли напрежението у съперника? Ясно е, че при вас естествено има заряд при такъв сблъсък, но възползвахте ли се от това, ако искаш? Как усетите вътре с съперниците? Да, знаехме, че те ще играят под малко по-голямо напрежение, все пак се борят за шампиони, но ние бяхме готови за това, използвахме го, мисля, добре и пак казвам, че много съжаляваме, че не спечелихме. Имаше ли конкретен период, в който усещахте, че може да натиснете малко повече и да търсите гола? Ами през целия матч мисля, че така владеехме топката. Да кажа, че доминирахме, не мога да кажа, мисля, че имахме превес. И може би второто по време накрая можехме вече да понатиснем малко повече. И накрая вярваш ли, че Левски има силите да стигне до трето или четвърто по-скоро място и участие в Европа? Разбира се, че вярвам. Това е целта, задължително класиране за Европа. Ще се борим всеки ден. Футболисти на Левски сме, излизаме, даваме всичко от нас и се надявам да го постигнем.